Здравейте! Ако си в отпуск по майчинство и се грижиш за твоето бебе, ако имаш 2 деца и се грижиш за тях и не можеш да ходиш на работа, ако си пенсионер и искаш да подпомогнеш семейните доходи, семейния бюджет, заповядай в моя екип. Тук работим лесно и приятно, помагаме се взаимно и изкарваме пари. Как? Ще ви обясня в личен контакт. Обадете ми се и ще кажа повече. Аз го направих. Направете го и вие. Това е личен избор. Вие избирате кога да работите, по колко часа да работите, с какви стъпки да се движите напред, как да изкачвате стъпалцата нагоре, а това да ви носи приход. Така, че в края на месеца да имате подсигурен доход за следващия месец. Компанията е лоялна и изплаща на 7 число за работеното през предходния месец. На всеки според труда, според вложената енергия, според това колко поръчки е направил, според това на колко хора е споделил за безценната помощ на органичните продукти на Aquasource. Лесно е. Не се замислете повече. Действайте днес. Обадете ми се веднага и аз ще ви включа в нашия много бързо развиващ се екип. И да, ние си помагаме. Ние работим заедно, веселим се заедно и успяваме заедно, защото заедно можем повече. Елайте при нас. Днес. Направи го днес. Не отлагай. Отлагането е голяма пречка за всички. Отлагането е враг номер 1 на развитието на човека. Независимо кой си. Дали си майка с малко дете, дали си пенсионер или работещ, и за теб има място при нас. Всеки има нужда от допълнителен доход. Всеки има нужда от това да заработи парички и да си позволи уикенд на спа. Нали така? Заповядайте. Елате при нас да се веселим заедно, да работим заедно и да успяваме заедно. Пожелавам ви прекрасен ден. Чао!